За Владко, за пиката, с бебе, петицата. Фу! Има автомата за багажика. Спираме, изкарваме автоматите. И започваме да стреляме. Да стреляме. Владко пиката идва за сивия кучмар, беда петицата. За шампиона в тежка категория. И за Владко пиката, това е човека за 100 човека. Няма кой да ги бие. Чаби стая! За всичките ми братя аз ви поздравявам. Хайде! Владко пиката! За всичките ми братя поздраво е личен и категоричен. Нама, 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 нама. И за всички мои приятели аз ги поздравявам. Аз ги поздравявам. Хайде, Владко пиката, моята блендишка, специално са Ривенге! Аз ги поздравявам и вадиме автоматите и започваме да стреляме. Каза Владко пиката, Анди Мари самото. Стиля Владко с БМ петицата, с двата автомата и започва да ги стреля. Всичките душмани започва